Здравейте и добре дошли в епизод на Song of Deep. Тази игра струва 15 евро, ако не се лъжа, в Steam. Не съм я купувал, познайте как я взех. С Keymiller, мисля, че те се казваше сайта. Реквестнах за тази игра, дадоха ми я. Играх малко в началото. Играта е геймплей и история. В началото играх нещо като туториал, нещо такова, ама имаш и най-важното в историята. Значи ние сме едно малко момиченце, което отива да търси баща си, защото баща й е приключенец. И... Нали се сещат и такова. И е приключенец в дълбините на морето. И е тези гани неща ще ги иба. И той се изгубва в морето и ние някакви вече си правим лодка, нали, някакви такива надъхани. И отиваме да го търсим. И никой не съм играл играта, никой не съм гледал клип на нея, просто играх около 10-20 минути геймплей. И сега, значи, тази глава трябва да я сложим на ето и цяло. Но тук, както виждате, има течение или как да го нарека, като нещо. Течение или какво да го нарека. Сега да видим. Та-да-да-да! Играта е доста добра. Но не мисля да правя поредица на нея. Мисля да си играя самичък. Но! Ако достигне този клип 25 харесвания, обещавам, че ще направя друг епизод. Тъй като ако не ви хареса играта, няма да дайте лайк и няма смисъл да правя клипа на нея, ще си изиграя сам. Историята е някаква... Историята за сега ме кефи. Еее, най-накрая го направихме. Да, тук нищо не виждам. Графиката е удивителна, между другото. Също така, преди да се изгуби в дълбините, баща е разказвал история за приключенските си пътувания в... Какви са те с оръжие? Ах, шит. Значи трябва да имаме някакви такива мисики и трябва да ги изпълняваме. Той е граната. Като вземем и като направим ето... А, ще гръмни, бе! Чай сега. Но къде ми мисията изобщо? Даваме на тук коста, тук кой тропа е. Коста е! Какой ти е? Айде, първото ме умиране за тази игра. А, тук се живяваме, окей. Абе, те с медузи. Дай, дай, дай! Те с мас мачкаха, че. Второто ме умиране за тази игра. Дай, дай, дай! Коста е, човек. Що не мога мина? Еее, минах. Оу, шит. Мулата, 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 ес. Оу, шит. Окей, взехме някакъв нов айтъм. На конец на F. Имам финири! Животът е хубав. О! Ну, ай бе, че умрях. Взех си финири. То не има спаунва там, където си искам. Където си мислих, че ще има спаун, иде. То. Сейфваме играта. Кай тъзо е?
Няма много да говоря в клиповете по проста причина, че разбирате, че има история в играта. Която е много интересна, между другото, историята мен много ма вълнува. Tried to speak to her, but the Marrow raced away. А, тя си мина, човек. Рия ни след нея, нали? Той е закон, човек. Бяга от тук, че като ти шибна един. Нещо има тос. По-различен от другите. Не мога да ви кажа много за играта, просто причина, че я играя от 20 минути някъде. Изиграх нещо като туториал, и това е. Мисля, че трябва миналото. Тук. Сега те с къщия човек. Ти са старо български къщия човек. Абе, коста тук е. Нищо не виждам, бе. Тук моля някак сега се преминя, бе. Коста е. Коста е. Чакай сега. Тук не мога да се премени. Значи ще е от другата страна. Чиба! Може би играта ще бъде по-добра без и тези досадни работи. Нямаше смисъл от тях. Къде отидоха, човек? Разкрих някакво парченце от мапа, ляко. Ето с русалка, човек. Ето, тя търси баща си. Stirred the water with her hands, forming a ghostly image. It was the sunken ship graveyard known as Skeleton Reef. Could her father be trapped there? The Marrow pointed the way to go, and Merrin Значи баща ни жив. Три дена може да оцелее под вода. Той не се знае в кой яма. Кара. Коста тука, аре малко, аре малко, питам се да се намеря баща си, че... А, е ви бащи нямате ли го да ходите и ги търсите? Кутия? Скоро ще умра! Да шах се прати. Къде чак ма върна? Ти вече моля го скипна. Сега пак през нещо ще шибани човек. Той ми ба мамата човек. Пах ти ташак. Окей, моля да не бягаш. Ти всичко тук, защо трябва да го преиграваме, бе? Малко са го направили тъпо в играта ти нещо. Но назад към върна. Както иде, сега ще го направим. Ако не умра, пак де. Бяга от тук, бе. Давай, давай, ясно ми, ти не моля го скипна, бе, деба, мамо. Чакай, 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 чакай. Помощ! Сега надявам се ти да мога го скипна. Окей. Ноуп.
Добре, ти и ти мога да скипна. Така. Сейвинг. Тук е инфинерите, че тук е тъмността. Тук не си плаща тока, чек. Пайжина във водата, чек. Ти не го знаех. Коста, кома пива? Е! А, не трябва да се отрям в тези работи, сигурно. Окей, ще караме по-внимателно. Ой, Вита, шак ли си прати мен? Айде, аз съм мъртъв, момчета. Момчета, кажете ми с Богом. Не, бяга от мене, молята. А, то ти е от добрите. Коста тук е. Бяга е. Чиба, бе. Чиба, бе. Чиба, бе. Уби го. Не. Назад. Купеле. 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 Помощ. Купеле. Умряха ли? Окей, умрях. Какво? Аз съм се ударил, ти, ти ме е заболял, те ли да разбира? Окей, как да мина, някой ще ми обясня? Кое е мога да... Давай, забрай. Сега че почвам да риджвам, че си бал майката тогава. Нямам шофьорска книжка, да иба майка. Бяга от качка ти чипна един. Ти ще направи нещо по въпрос? Браво е машина! Браво е, удак. Аз на там натрат. Не, аз трябва надолу. Надолу няма как да се. А, щит е. Ай, махни се от мене. Дева, майка ти, дева. Аре. Затваря се, затваря се, затваря се! Назад! Куста? Що за клещи е? Коста е? Що не ми дава да гледам нагоре, бе? Е, Коста, каква е тази бъгава игра, бе? Окей, много фейлови станаха. Последен път се мъчим. И това ще бъде за клипа. Ей, не, не, не. Ех, е, тук къде ме е върнал, чак. Бах ти трудната игра, че ти по-трудно да играят. Ти, как мога да някой ще ме обясни ли в момента?
Махни се от тук, бе. Чакай, не се затваря. Аз се отказвам, ти беше за те по-боречки, гях ти.